му трябва. Чакай. Няма чакай. Само да стигнем до 6. Де жена ти гледа? Виж, че още не съм свършил нивото. Май ще му, че ще начакат, дай ми... Айде. Де ти... Славко ще начакат с Давам бухара. го. Дай. Свършвам го. Ето, нещо. Дай ни сметката. Се схвърчава тръж. Дай, нещата сметката.まだ眠いですか？たくさん食べたから。食べたね。はい。Бачите ми да видите. Как татите имат Макдоналдс? Дайいいの。Голямо трябва да. Готово. Ще дойдеш ли? Има Макдоналдс. Как ще дойдеш? Още знам домата, че на мен не ми харесва Макдоналдс. Ето е много улично може да бъде. Мерси.お釣り？もう置いとくの。Стои бе, стои там, има как ще иде. Ми дай си да ги... Аз да ги пакетирам. Вземи си игрички, ще има... Déjà къде са обетите како? Аз направо ще оставя когато на заедно после това, да не се разказвам. Да. Ами, как ще не хейти от сушото кубе ще Еми трябва да питаме сега дали останал някакъв вид норис, такова, водораз, да... Ти какво даде също? С кое има в тази? Ами